училище. И така, ти си победа за начало. Как се чувстваш? Гордо. Какво ще кажеш за мача като няколко думи? Ами, беше много груб. Всички играеха сякаш на груб. И... Какво ще кажеш за съперниците? Да играем нормално. Официално вече сте районни въпенци. Какво е резултатите? Ами, нормално. Ами, честито още веднъж и продължавайте така. Госпожо Виткова, здравейте. Първо, честита победа. Хареса ли ви мача? Прекрасен мач. Много спорван, много красив мач. И се радвам, че победихме отново за поредно. Съм първи в район Будове. Как се чувствате? Много щастлива. Какво основавате факта, че нямате нито една загуба? Първо, всекидневни тренировки на момчетата, като тренират в спорта на Куплевски. 2 месеца тренирахме, целият отбор се събирахме в училище и предполагам, че огромната желание победиха с децата. Желанията мотивирани, най-вече са много мотивирани. Със сигурност е помогнало по изграждането на баскетболните кошове наскоро отвън, толкова до правилото на базата в училището. Кога да почнаха тренировките на отбора? От ноември месец. Всеки вторник, ноември месец, всеки вторник се събира отбора на баскетболен отбор, момичета и момчета и тренират. И се готвят за това реално първенство. Какво се случи с момичетата? Очаквахме и техни мач, но такъв не видяхме. Няма участие, поради грипната епидемия се разболяха доста отбори. Отиваме директно на зона. Ясно. И накрая на пожелания за... Искаме тази година да минем следващия етап на баскетболния турнир, т.е. националното първенство, и да го се класираме поне за полуфинал. Може. Разбира се, че може.